Топ 5 зодии с най-силна интуиция. Някои хора просто усещат, когато нещо ще се случи. Астрологията казва, че това не е случайно. Ето топ 5 зодии с най-силна интуиция. Номер 5. Рак. Те усещат емоциите на другите, преди дори да са казали нещо. Ако ракът ти каже, че нещо не е наред, по-добре го послушай. Номер 4. Риби. Рибите са свързани с Вселената на друго ниво. Те често сънуват бъдещето или просто знаят неща без логично обяснение. Номер 3. Скорпион. Скорпионите разчитат хората като отворена книга. Никога не можеш да ги излъжеш, те просто усещат истината. Номер 2. Водолей. Те виждат тенденции преди всички останали. Водолеите знаят какво ще стане, още преди да започне, истински визионери. Номер 1. Дева. Интуицията на девата идва от детайлите. Те виждат всичко, което другите пропускат. Ако дева каже, че нещо не е както трябва, повярвай й. Познахме ли твоята зодия? Коя зодия според теб има най-силна интуиция? Напиши в коментарите.